Здравейте! Аз съм Бояна, треньор и специалист по възстановяване след раждане и днес ще ви покажа тренировка, която е подходяща за изпълняване при наличието на диастаза. Също така укрепява мускулите на тазово дъно, което е изключително важно за всяка една жена, но и също така за всеки един човек. Нека да започваме. Ще започнем първо с упражнения за красива осанка и гръб. Започваме с най-простото котешко гръбче. Когато кръстът отива надолу, главата се вдига нагоре. Вдишваме. И при повдигането на гърба нагоре издишаме бавно. Изпълняваме много бавно. Дишаме дълбоко. Издишаме. Страхотно. Продължаваме с следващото упражнение. Оставяме в същата позиция. Коремът е стегнат. Не пречупваме кръста. Внимаваме за това. Спускаме от раменете надолу. Лопатките отзад се събират напълно и след това повдигаме и издишаме. Повдигаме напълно и раздалечаваме лопатките една от друга максимално. Вдишваме, издишаме. При издишането стягаме корема, издишаме целия въздух, коремът става плосък, стегнат и тук внимаваме дланта да е под раменната става. Още два пъти. Вдишваме долу. Издишаме горе. Страхотно. От тук започваме с кръгови движения с ръце. Правим кръг назад и обратно по 5 пъти на страна, като вдишваме до половината и издишаме при спускането. Вдишваме при повдигане. Издишаме при спускане и следим с поглед. И с другата ръка. Вдишваме при повдигането, издишаме при спускането. Следим с поглед. Изпълняваме бавно. От тук правим следващото упражнение. Именно повдигаме срещу положни крак и ръка. Внимаваме да не пречупваме кръста. Коремът е стегнат през цялото време. Държим баланс и започваме да събираме крак и противоположна ръка, при което издишаме. Много бавно изпъваме, издишаме. Внимателно главата ни я вирим нагоре. По 10 пъти. Много бавно. Издишаме и стягаме корема. От същата позиция
Повдигаме крак и ръка нагоре, при което вдишваме и издишаме при спускането. Издишаме целия въздух от корема и той става максимално плосък, без да го гълтаме, просто го стягаме. Кръстът е изправен. Бавно. Вдишваме. Издишваме. И с другата ръка. Изпъваме крак и ръка, задържаме баланс, вдишваме и издишаме бавно при събирането. Главата е продължение на гръбначния стълб, ние я вирим нагоре. Много бавно, гърбът е стабилен. И продължаваме с следващото упражнение. Повдигаме нагоре, спускаме и издишаме. Вдишваме, издишаме. Вдишваме бавно, издишаме бавно. Така, страхотно. Правим следващото упражнение. Тук е много важно, понеже по принцип планковете не са упражнения, които е добре да се изпълняват веднага след раждане или докато не се укрепят дълбоките коремни мускули, но тази вариация е допустима и дори полезна. Упражнението представлява повдигане на колената от земята, задържане за няколко секунди буквално и спускане, като зависи до каква степен сте възстановени. Ако тренирате по-отдавна и вече сте изпълнявали дихателни практики и някакви упражнения, може да задържате по-дълго, а пък ако не, буквално дишаме, издишаме горе, задържаме 2 секунди, спускаме. Дишаме, издишаме целия въздух, задържаме 2 секунди, спускаме. Правим го 10 пъти. Ако сте по-напреднали, задържайте за повече. Ако сте съвсем начинаещи и тъкмо започвате своето възстановяване, задържайте максимално кратко. Дишаме, издишаме целия въздух, задържаме, спускаме. Спускаме. Дишаме, издишаме, спускаме. Дишаме, издишаме, спускаме. Още 3 пъти. Спускаме. Спускаме. Така, страхотно. Продължаваме с следващото упражнение. Спускаме се на лакти и отдалечаваме коленете назад. Правим ето това движение за разтягане на гръбнака. Издърпваме от таза назад
при което вдишваме и избутваме напред. Издишаме. Тук е важно да не се връщаме надолу в такава поза с пречупен кръст, а да направим ето това движение, да завъртим таза надолу, за да се получи по-голямо напрежение в корема. Вдишваме, завъртаме таза бавно, издишаме. Задържаме 2 секунди и отново. Както казах и в предното упражнение за главата, тя е продължение на гръбначния стълб и не я повдигаме нагоре. Освен за да погледнете набързо. Вдишване. Издишване. Вдишваме. Още 2 пъти. Идеално. Обръщаме се сега на една страна. Страничните планкове и такива упражнения, които се изпълняват на една страна, също са подходящи при възстановяване след раждането. Дори практически веднага буквално 2 седмици след това може да започне малко по малко да се държи просто стойката, дори с свити крака. А сега ще направим ето това упражнение. Повдигаме нагоре, повдигаме един крак и издишаме. Спускаме, вдишаме, издишаме. Като стягаме тазовото дъно. Вместете се. Може да държите едната ръка на корема или на таза, както ви е удобно. Дишаме. Издишаме. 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 И на другата страна. Ще се обърна с гръб към вас, за да видите как изглежда отзад. Вдишваме, вдигаме, издишаме. Идеално. От тук се изпускаме на лакти и започваме с следващото упражнение. Внимаваме да не си причупваме кръста. Отново завъртаме от таза, стягаме корема, добра опора на лакти, повдигаме краката на 90 градуса и започваме да спускаме всеки крак по-отделно, като дишаме, издишаме. Внимаваме да не нарушаваме ъгъла, не спускаме просто по този начин краката, а напълно вдишване. Не нарушаваме ъгъла. Издишаме. 20 повторения.
Вдишваме, издишаме и стягаме корема. Страхотно. Сега от същата позиция правим подобно упражнение. Ето, погледнете как стои този крак. Сгънати и сме просто на пръсти за допълнителна опора. От тук сгъваме този крак към себе си и започваме да го изпъваме без да докосваме пода. Изпъваме, вдишваме, връща се към нас, издишаме много бавно. Вдишването и издишването стават през цялото движение. Ето така. Изпъчваме леко гърдите напред. Не държим главата по този начин. Изпъваме врата. Много бавно, осъзнато издишаме и стягаме корема. И се пет на страна. И правим същото с другия крак. Отново заставаме само на пръсти за опора. Дишаме. И дишаме. Дишаме. Дишваме. Много бавно. Страхотно. Сега сядаме на едната половина на бюфето. Оставяме едната ръка така на лакет за удобство. Може така, може и леко обърната към вас, както е по-удобно. На мен по този начин. Задния крак отново е само на пръсти. Изпъваме ръка и противоположен крак и от тук ги събираме и издишаме. По 10 пъти на страна. Бавно и осъзнато. И на другата страна. Ето, виждате как сядва. Задният крак остава само на пръсти. Изпъваме крак и противоположна ръка. И ги събираме при издишането. Бавно. Дишаме. Издишаме. Продължаваме, като лягаме в пръв. Краката са свити. От тук държим две ръце до главата, не зад главата, да няма никакво придърпване с ръце, защото това вреди на нашия врат. Така. И сега остават краката на пръсти. От тук повдигаме един крак с противоположна ръка, събираме ги и издишаме. Дишаме.
Издишаме. 20 пъти. 4. Внимаваме да не повдигаме кръста от килимчето по този начин. Тогава упражнението става неефективно. Стараем се да е залепнал за килимчето или с минимално отлепяне. Много бавно. Идеално. Сега лягаме напълно, главата също е на пода. Ръцете са до тялото и от тук повдигаме таза, като застанете в това положение и може с ръце да си хванете таза и да опитате как се чувства ето това завъртане на таза, този начин, при което издишаме и повдигаме нагоре. Спускаме, вдишаме, издишаме бавно нагоре. Изпълняваме много бавничко. 10 повторения. 3. Дишаме бавно. 4. 5. 6. Много бавно. 7. Вдигаме таза. Издишаме, внимаваме да не повдигаме прекалено високо. 9. И последно. 10. Сега просто повдигаме таза нагоре. Отново краката отдолу са събрани и внимаваме отново да не повдигаме прекалено нагоре. Оставаме в права линия, протягаме една ръка и започваме да я събираме с противоположен крак и издишаме при събирането. Тазът се стараем да е стабилен, ако трябва си го придържайте с ръка 10 пъти на страна. Вдишваме, издишаме и стягаме корема. И на другата страна. Ако трябва, придържаме в таза, дишаме, издишаме. И сега от това положение повдигаме крака и ръце нагоре и започваме противоположен крак и ръка да ги отдалечаваме, при което вдишваме и издишаме при събирането. Внимаваме кръста да не се причупва по този начин, да се отлепва от килимчето. Контролираме всичко с корените си мускули и отново вдишваме, издишаме.
това беше всичко от мен. Благодаря ви и до следващия път!